САЩ и Германия имат план с който да накарат Володимир Зеленски да седне на масата на преговори с Русия. Това заявява вестник Билд, германският вестник, в една своя статия разследване, която се позовава на тайни източници в германското правителство. Естествено, те са говорили и с доста анализатори, с депутати от германския парламент. Нямат много пряка връзка с американските политици, но независимо от това, успяват да направят своите изводи, които са доста неприятни за управлението в Киев. Тезата, развита от германския вестник, е, че основният начин да бъде принудена Украина да седне на масата за преговори е като се изпраща оръжие, но в недостатъчни количества и то такова оръжие, което да не дава възможност да се водят офанзивни бойни действия, а напротив да се постигне укрепване на фронта, така че той да не рухне, но в същото време. Да не бъде позволено на украинската армия да развие настъпателни действия. Искам да благодаря на всички за много хубавите отзиви и да приканя тези, които още не са се абонирали, да се абонират за нашия канал. Напомням ви, че скоро ще излезе и интервюто за ранната история на Русия и Украина, която е обща. И то става доста интересно, така че очаквайте съвсем скоро да го видите и него. А сега се връщаме към разработката на Билд. Виждате, че това е поредната статия с подобен уклон в западната преса. Преди говорихме за статии, които са публикувани в американските вестници. Тук сега става дума за германски вестник. Като тезата, която те развиват, вече обясних, се опира на изказвания на хора от германското правителство. Естествено, не са посочени точните източници, но според едно от изказването на тези техни източници, Берлин обявява, че искат да поставят Украина в стратегически добра позиция за преговори. Тоест, това означава, че Съединените щати и Германия ще се стараят да не допуснат загубата на фронта на украинската армия, но също времено ще оказват натиск върху Зеленски за да се постигне начало на преговорния процес. Сега ще ви цитирам нещо, което казва източника в Берлин. Държавата, има предвид Украина, трябва да преговаря с режима на Владимир Путин за своя суверенитет и териториална цялост, а Белия дом и екипа на канцлера координират действията си в тази посока. Разбирате, че тук се говори за обща позиция на Съединените щати и Германия, и освен това се поставят две много важни неща. Суверенитета и териториалната цялост това са ключовите въпроси, които не е ясно как ще бъдат решени. По какъв начин ще се гарантира от тук нататък суверенитета на Украина и какво означава в този момент териториалната цялост на държавата? Означава ли, че ще се търси връщане на териториите или тя ще остане в рамките, в които е в момента? Тук е важно да подчертаем, че двете страни и Съединените щати и Германия са практически най-големите доставчици на оръжие за украинската армия и са страните, благодарение на които към момента Украина продължава да успява да се справи с навлизането на руските войски. Говорихме за Авдеевка и за цялата ситуация на фронта. Тя в момента определено не е в полза на украинската армия. Но от тук нататък нещата започват да стават интересни от гледна точка на това как тези съюзници виждат по-нататъчното развитие на конфликта. И явно и Берлин, и Вашингтон искат да се излезе от ситуацията на горещ конфликт. И тук е интересно, че германското правителство има очакванията, Зеленски да е този, който ще обясни на украинското общество, че се налага да започнат преговори. Как ще го направи, много е трудно да се каже, защото според мен една такава стъпка ще доведе най-малко до неговата политическа смърт, нещо, което много пъти съм казал, а е напълно възможно да доведе и до физическото му отстърняване всеки случай в момента украинският президент няма много други варианти, защото натиска явно ще става все по-голям, ако вярваме естествено на разследването на Билд. Но тук държа да подчертая, че в тази посока съвсем скоро на 23 ноември говори и литовският външен министр, който даде интервю за Блумбърг, и заяви, че доставките на оръжие са в такъв обем, че показват по-скоро желанието на Запада войната да върви към приключване. Като е съвсем логично, че литовците и въобще прибалтийските държави стоят на такива позиции, знаете, че те са може би най-радикалните в подкрепата на Киев. И от друга страна, независимо от своята радикална риторика, не можем да твърдим, че са успели да направят нещо твърде значимо за военните успехи на украинците. Най-малкото, просто защото самите прибалтийски държави не разполагат с някакви безгранични ресурси, които да могат да отделят и за Украина. Но от друга страна, това ви показва, че този тип усещане не е само в Вестник Билд. Тук е нещо, което се говори вече в западните политически кръгове доста открито и явно се усеща точно тази политика, за която става дума. Основният вариант, за който се говори, е нов Минск. Тоест, нови преговори по модела на Минск, естествено, най-вероятно няма да са там, но все пак би се търсило подобен вид споразумение. За мен това е един много притеснителен вариант, защото Минск, както си спомняте в изказванията на Ангела Меркел и едно интервю, което тя даде през миналото лято, е просто едно временно отлагане на решаването на проблемите в Украина. Така го представи бившият канцлер на Германия. Тя твърдеше, че е отишла на тези преговори с ясното съзнание, че печели време, за да може Украина да бъде достатъчно укрепена, за да се противопостави в. Военно отношение, ако искате, на Русия. Тоест, че те са подготвяли до голяма степен това, което ще стане малко по-късно. Тази война, в която в момента са въвлечени и двете държави. Така че, ако се говори за Минск 3 това от своя страна не означава автоматично разрешаването на конфликта, а по-скоро означава неговото временно замръзяване. И явно наистина стъпките са в тази позиция, защото в статията на Билд е развит и друг вариант. Според журналистите в командването в Съединените щати в Берлин е обсъждан и вариант Б в случай, че Зеленски екипа му не пожелаят да седнат на масата за преговори. Тогава те смятат, че трябва да се върви към изтиване на конфликта от само себе си. Достатъчно снабдяване на украинската армия, така че тя да задържи фронтовата линия, да не позволи голям напредък на руснаците и Постепенно фортифициране и стабилизиране на този фронт, като в един момент той би трябвало да се превърне в една псевдограница. Тя ще си е съвсем реална граница, но няма да бъде официално дипломатически демаркирана, а ще бъде реалната граница, която съществува. Конфликта няма да е приключил. Ава ще бъде замразен, ще продължават бойни действия и от двете страни. Ще продължават обстрели сравнително редовни, но в същото време няма да има драстично движение по фронта, а по-скоро ще се стигне до една стагнация на конфликта и постепенното му изтиване, което може да продължи много дълго време и в много случаи така той ще бъде по-лесно разпален отново. Това означава, че тук стремежа в повечето случаи, всъщност и в двата случая, които виждаме не е към решаване на това противоречие, не е към прекратяване на противопоставянето с Русия, а напротив, по-скоро говорим за едно временно замразяване, което да бъде използвано, вероятно, в рамките на следващата година, когато ще има доста значими политически процеси, изборите в Съединените щати, европейски избори в Европейския съюз и съответно размествания там. Всичко това са много сериозни трусове, които могат да се отразят на всичките управляващи партии в момента, поради тази причина за тях е по-добре, ако напрежението в Украина намалее и безспорно, явно това е една от концепциите, които се прокрадват в разработката на тези планове. Интересно е, че в статията на Билд са взети и няколко изказвания на депутата от Християн-демократическата партия Родерих Кайзе Ветър, който споделя, че явно вече правителството в Берлин не вярва в победата на Украина. Според него това е опасно, защото може да предизвика от друга страна желание на Путин за победа. Тая теза се развива и от други германски анализатори. Това е една от версиите, че Путин в началото на войната още е имал концепцията за превземането на Украина и е имал като основна цел унищожаването на украинската държава. Аз не смятам, че това е така, поради факта, че най-малкото количеството войски, които бяха използвани в тази операция, първоначалното навлизане на украинска територия, бяха безкрайно недостатъчни, за да може да се постигне реално превземане на украинската държава. Да, наистина, видяхте, в началото бе напълно блокирана украинската армия, но няма да се откажа от тезата, че целта в този случай бе да бъде подкрепена вътрешна смяна на властта и въобще не се планираше такава дългосрочна война, но в последствие вече нещата се развиха в тази посока. В момента също не ми се струва, че Русия има като дългосрочна цел на пълното превземане на Украина. Не смятам, че те имат в настоящия момент и потенциала да направят това нещо, най-малкото защото не са мобилизирани достатъчно хора за да се проведе една такава операция. Твърди се, че в момента в украинската армия имам предвид. В нейната цялост и с тиловите подразделения има някъде около 1 милион души. От руска страна също са близо толкова, но това ще бъде напълно недостатъчно за превземането на една такава голяма държава като Украина. Още повече виждате как вървят бойните действия в сравнително малки градове, като Артемовск, като Авдеевка в момента, представете си какво би станало, ако трябва да се превземат градове, например като Харков или пък като Киев. Това са много сложни операции и ако се водят по този начин, по който в момента с сражение сграда за сграда, мисля, че Русия няма да е в състояние да се справи. Естествено, ако не бъде обявена не специална военна операция, ами пълноценна война, защото тогава вече няма да има съобразяване с мирното население. Ще бъде обявено това, че населението трябва веднага да се евакуира. Горе-долу ще видим нещо подобно най-вероятно на това, което става в момента в Ивицата Газа. Но и там виждате, че независимо от огромното технологично и военно преимущество на Израел, пак нещата не вървят толкова бързо, колкото би се искало на повечето военначалници. Поради тази причина тезата за стремежа на Путин за пълно превземане на Украина на мен ми се струва доста пресилена. От друга страна, естествено, виждате, че в момента Русия е в състояние да седне на масата за преговори от позиции на сила, защото те са тези, които успяват да се справят по-добре на фронта. И тук, ако Запада наистина изтегли напълно подкрепата си за Украина, то тогава ще се стигне до определено подписване на някакви мирни споразумения, точно с а, диктат, идващ от страна на Русия. Заради това явно концепцията на германците и на американците е по-скоро да се опитат да задържат фронта, като основната им цел е да не допуснат голям пробив, защото, както споменах и в видеото за Авдеевка, е много вероятно, ако там руснаците успеят да се подготвят за Една по-сериозна офанзивна операция, вероятно през зимата, точно с целта да разкъсат фронта и да принудят украинците да тръгнат в посока на преговори. Официалните заявления от германска страна остават в общи линии такива, каквито са били досега. Билт са се свързали с правителството и от преслужбата на канцлера са казали. Че те ще подкрепят напълно Киев и че Украина определя военните и политическите си цели в отбранителната си война срещу руската агресия. Не някой друг, а Украина е тази, която според германското правителство определя своите цели. И отново другите класически формули. Ще подкрепяме Украина колкото време трябва в защитата на нейния суверенитет и териториална цялост. От друга страна, вече споменатия депутат Кайзе Ветър заявява, че Берлин явно не предоставя нужните оръжия за една офанзивна операция. Той споменава танковете Леопард, ракетите Таурус, които принципно биха имали определено сериозно значение за Провеждането на едно настъпление по съвсем различен начин би могло да бъде то, ако има достатъчно точно такъв тип техника на страната на украинската армия. За момента в Германия все още не се виждат никакви сигнали, че правителството ще върви към предоставянето на ракетите, най-малко. Сега говорихме за това че има една специална договорка с Швейцария, която може да доведе до нов транш танкове Леопард 2, но от друга страна не смятам, че той ще бъде много голям. Говори се за 20 машини. 20 машини категорично не са достатъчно, за да може да се очаква някаква сериозна офанзива, защото виждате, че количествата бронирана техника на фронта в Украина са огромни. Интересно е тук, че в тази статия и в някои от другите статии, които се появяват и в Блумберг, и в някои от украинските сайтове, се говори за това, че ще се търси специален модел за гарантиране на сигурността на Украина, в който много от западните държави ще бъдат гаранти на сигурността, като естествено посочват се Съединените щати, Германия. Как точно ще бъде формулирано това, не е много ясно. Какво означава гарантии за сигурността в един такъв конфликт? Това означава ли, че ако Русия отново навлезе, те ще се включат на страната на Украина с армия, с техника и така нататък? Това не е изяснено за сега но определено украинците търсят подобно нещо, защото по този начин може да бъде евентуално заместено влизането им в НАТО. Притеснителното за мен е, че в няколко от украинските стати се споменава, че освен с Германия, Съединените щати, Полша е говорено и с България в тази посока България да предоставя гаранции за сигурността на Украина, нещо, което не мога да си представя какво точно означава, защото ми се струва, че в момента нашата държава не е и нашата армия не е в състояние да, да гарантира собствената си сигурност, камо ли да участва в гарантирането на сигурността на една подобна страна като Украина, която знаете, че е пъти по-голяма от България. Армията ѝ е пъти по-голяма, в момента е може би най-добре обучената Армия в Европа по западноевропейски модел вече преоборудвана и преобучена. Така че наистина това е един много притеснителен момент, който вероятно е свързан с някакви политически сигнали, давани от нашите политици. И към Киев, и към западния свят. Те първа ще видим на къде ще отидат нещата. Но най-важното е, че тук наистина в тази статия си личи, че е осъзната посоката на политиката, която се води от двете най-мощни държави, подкрепящи Киев. Естествено, тук можем да погледнем и Великобритания. Там знаете, че имаше посещение на Дейвид Камерън в Киев. Какво точно е казал също е трудно да разберем за сега. Официалните изявления са едно, но за момента не се говори за допълнителни доставки на оръжие, които да дойдат от Лондон към Украина. И това всичкото ме кара да мисля че авторите на тази статия не импровизират чак толкова много в наблюденията си. Най-малкото може ли да сме сигурни, че те пишат всичко това на база на неща, които са видяли. От друга страна, една такава медия като Билд не може да си позволи да си измисля нещо подобно, защото това са много сериозни теми и поради тази причина ми се струва, че наистина е имало подобно послание, което е пуснато през билт от страна на германското правителство. В украинските медии започват да се прокрадват подобни идеи. Част от украинските политици също започват да говорят в тази посока, което явно показва, че има такъв натиск. От друга страна, за сега това, което виждаме като позиция на правителството на Зеленски, по-скоро е в обратната посока. Те продължават да се стремят да намерят ресурси за засилването на своите бойни действия, за евентуално ново настъпление. Видяхте, че се говори и това много пъти го споменаваме за допълнителна мобилизация. Надявам се, че ще бъде тръгнато в другата посока, защото дори и временното замразяване на конфликта ще спаси много животи, а освен всичко останало, е все пак някаква възможност да се тръгне в посока на дипломатическо решаване на конфликта. Тъжното е, че поне от това, което имаме като информация до момента, по-скоро се говори за временно замразяване на конфликта, а не за търсене на някакво постоянно решение. Ще продължаваме да следим тези неща, събитията в Украина. Много е важно да видим как ще се развият нещата в Европейския съюз в средата на декември, когато е голямата среща на правителствените глави. Това също ще е определен сигнал в посока на къде ще тръгне конфликта в Украина. Това е от нас за днес. Гледайте ни до скоро.